Здравейте! До петък ще има още много места с силни валежи и бури и с условия за градушка. През следващите часове до полунощ най-силно ще вали и ще гърми в Североизточна България и в планинските райони. Важи жълт код в много области на страната. Утре предупрежденията са вече за централните райони, за втората половина на денонощието, за интензивни валежи, гръмотевици и временно усилване на вятъра. Ще има условия отново и за градушки. Днес до полунощ и утре през втората половина на денонощието явленията ще бъдат най-интензивни и на най-много места. Отново ще имаме и слънчеви часове, особено до обяд. Ще духа предимно слаб вятър от запад-северозапад. Отново ще бъде горещо, с максимални температури между 28 и 33 градуса. Морската вода утре ще се затопли до 23-24 градуса. В планинските райони през следващите часове и утре, през втората половина на денонощието, ще се развиват купести и купестодъждовни облаци. Ще има валежи, гръмотевични бури и градушки. Ще духа умерен вятър от запад-югозапад. И в четвъртък ще има интензивни явления. В петък и през почивните дни обаче слънчевите часове ще се увеличат и само на отделни места в планинските райони е възможно да има краткотрайни валежи и гръмотевици. По BTV сега е време за шоуто «Кой да знае». Хубава вечер!